Здравейте! В това кратко видео от Green Heroes ви показваме какво се случи през петия ден от работата ни по обекта в Надежда. Днес бихме искали да благодарим на всички, които намират съдържанието ни за интересно. Радваме се, че видеята ни достигат до толкова хора и че получаваме позитивна реакция на толкова ранен етап. Това са първите клипове, които качваме в публичното пространство и към момента за нас е доста трудоемко да работим и заедно с това да се занимаваме с позициониране, заснемане и обработка. Ще се радваме да коментирате какво най-много ви е харесало в предишните видеа, както и какво съдържание бихте искали да виждате повече в бъдеще. Ръчна работа, работа с машини, ревюта на техника, случайни влогове, обяснения или нещо друго. Приемаме всякакви съвети, критика, предложения за сътрудничество и каквото ви е на ум. А в случай, че ви е писнало да ме слушате, пускам музика до края на клипа. Там ще спра видеото на няколко пъти, за да видите колко осезаема разликата в дълбочината. Приятно гледане!